Да, чуваш ли това? Това не е просто вятър. Това е шума на Петра Вене. Има легенди, които се разказват в тъмното, но има една, която се пише в код. Стефан е тук. Влизам Петре Вене, прах се вдига до небето. Всички знаят, това е неговото легло. Више мястото, дето се решава съдбата. Не го търси на площада, не го търси на Мегдана. Той е в бункера, в откритата база, дето слънцето не е огряло, но пикселите светят като звезди. Машината бучи охлаждането, пее своята смъртоносна песен. Процесорът прегрява напрежението, кипи, а Стефан се смее на лимитите. Това не е пеце, това е космически кораб, готов за скок в друга реалност. Всяка текстура е реална, всеки пиксел е борба, всяка секунда е победа. А на маста до него лъскав като луна, хладен като стомана. iPhone 17 Pro Max сваща светлината сама, готов да запише края на света. Стефан от Петре Вене, той е истинският бос. Истинският бос, най-мощният компютър не приема никакъв въпрос. FPS-ът му е космос, реакцията светкавица в нощта. Геймър от класа легенда, непоредната единица в тълпата. iPhone 17 Pro Max в ръка, дисплей свети в мрак. Стефан е екранът, влизаш, виждаш го и падаш на брак. Ти говориш за техника, той говори за архитектура. Неговата система не се зарежда, тя се материализира. Докато чакаш лак, той вече е спечелил войната. Преде да го видиш на хоризонта, врагът е отдавна оцелен и забравен. Статистики се чупят, рекорди се топят като лед в огън. В Петре Вене пред еното и камъните мълчат, покланят се на неговия стил. Не му трябват сървъри, той сам е сървър на цедера на вселената. Диша код, издишва битове, той владее етера и пространство под чиста мощ. Нула компромис, това е закона, това е религията. Стефан е предиконен, архитектор, който пренаписа света и правилата му. Стефан от Петре Вене, той е истинският бос. Истинският бос, най-мощният компютър не приема никакъв въпрос. Мнозина се опитаха, мнозина се провалиха. Що е? Защото те играят играта, а той я притежава. Всеки клик е мисъл, всяко движение е съвършенство. Това не е хоби, това е начин на живот. Това е Стефан, това е силата, която не можеш да копираш. Петре Вене на картата, точка светеща, неугасваща. Стефан е тук, машината е пусната. Светът спира, дъхът затихва. Гейм овър за всички останали. Легендата е написана в Петре Вене завинаги.